уважаеми приятели! Аз съм Каролина Дичева, а предаването е Фулклорна трапеза. В тази първа за месец март телевизионна среща, първо бих искала да ви честитя празника на Баба Марта. Знаете, на 1 март Православната църква почита паметта на света Евдокия, на същата дата българският народ посреща Баба Марта. От мен и екипът на Фулклорна трапеза бъдете весели и засмени, здрави и червени! Бих искала тук и сега да честитя на всички вас, уважаеми зрители, 3 март, националният празник на България. Честит да е този паметен ден на всички българи! Първата част на днешното предаване ще посветим на Баба Марта, което означава, че готвенето ще го отложим за малко по-късно. Сега ще се съсредоточим върху традициите, свързани с първия ден от март. Първото нещо, което трябва непременно да свършите и в първия ден на март, е да се закичите с мартеничка. В старите български традиции тя е имала силата на амулет за предпазване от злите сили. В днешно време битува вярването, че мартеницата ще ни осигури здраве и по-добър живот. Възприемаме я и като символ на настъпващата пролет. Сега ви предлагам разходка по главната улица на град Велико Търново, където традиционно в края на февруари и началото на месец март се провежда базар с мартеници. Вниманието на екипа ни беше привлечено от щандовете с ръчно изработени български мартеници. Вижте! С
Здравейте, аз съм управител на кризисен център за деца, жертви на трафики или насилие село Балван. Здравейте, аз съм представител на Център за настаняване от семейен тип 1 и 2. И днес представяме всички мартинички, които сме изработили заедно с децата за този хубав празник и да зарадваме и нашите клиенти. Какви материали са изработени мартиниците? Опитваме се максимално да използваме и да рециклираме отпадъчни материали, но предимно сме използвали вълна, както оригинална, така и синтетична. Използваме традиционни български шевици, дървени елементи, метални елементи, филц. И вече каквото стане с нашето творчество, гледаме да сме различни, гледаме да сме уникални и наистина всяка една мартиница става уникална сама по себе си. Помага ли по някакъв начин тази дейност на хората, които я извършват? Разбира се, да. Това е съвместна дейност заедно с децата и младежите с увреждания, като по този начин се опитваме да се сработим и да измисляме нови модели мартинички. По този начин действа успокояващо и така съвместна работа с тях. Здравейте и честит празник! Здравейте, честит празник и на вас! Живи и здрави! Нека първо да се представите. Казвам се Искра Борисова Илиева. Спряхме се тук, защото ето там пише ръчно изработени мартиници, лично от вас. А какви техники използвахте за направата им? За изработването на мартениците използвам различни техники. Плета на една кука, плъстя с вълна, фриволите използвам, тия старите занаяти всъщност прилагам в изработката на мартениците. Оценява ли се това от хората, които пазаруват мартеници? Да, всяка година все по нали, хората оценяват това, че е направено от мен, от моите ръце, с моята енергия, която съм вложила в тях и се спират и си купуват. Защо трябва да се закичваме с мартиници? Ами мартиницата е български символ. Носи, нали, здраве. Преди всичко радваме се, че е дошла пролетта. Аз слагам жълто-зеленичко, което е символ на слънцето, на тревичката. Нали. Започва нов живот и идва новото за нас. Зимата свършва, започва пролетта. Благодаря ви. Едно пожелание към зрителите по случай Баба Марта. Ами пожелавам им да бъде весела, засмяна, здрава, щастлива. Здравейте, казвам се Надя, изработвам си мартиниците сама, заедно с майка ми и съпругът ми. Поздравявам ви за тази красота, която около вас отдалече се забелязва, че са истински автентични мартиници с български символи. Спират ли се хората при вас? Какво най-често ви питат? Спират се и всички се любуват на това, което съм изработила. Всички забелязват, че са по-различни и наистина са ръчна изработка, което и мен ме радва. Разпитват ме кое съм направила, кое не съм в общи линии, което също е така за мен признак, че те разбират наистина, че е изработено. Какви материали основно сте използвали? Виждам вълна, вълнени конци. Основно, да, вълна, дърво и от тази година започнахме и малко по-български тип да правим, по-различни, да не са само за ръка, защото тук всички се закичват. А сега повечето хора започнаха да купуват като сувенири за дома и за офисите. Като че ли все повече започва да се цени ръчната изработка? Да имате ли това усещане? Точно така е. За наше щастие идват и точно това търсят ръчна изработка, което е много хубаво, защото се заляха магазините с много неръчна изработка и хората ги разделят като варианти, което е добре. Какво ще пожелаете на зрителите по случай Баба Марта? Пожелавам много здраве на всички, най-вече, което е много важно. Пожелавам да оценят българското и да оценяват и българските традиции и обичаи.
Аз съм Джейлян Ибрахимова, вече 12 години живея в Търново. Но за първи път сте тук? За първи път съм тук. Аз миналата година се заребих така да правя ръчно изработени красотички. Поръчах си един чувал с вълнени прежди. Много ми се смяха моите приятелки, но в последствие почнаха да ми харесват. И така реших тази година да пробвам. Първите два дена бях малко така разочарована, но вече наистина забелязвам, че хората, както и си мислех аз, потвърждават, че търсят по-различното. Виждам тук, че сте използвали различни техники, например има плетива, има пласти. Всичко плетено е изработено от мама. Всичко останало съм го направила с най-различни материали и с огромно желание. Самите модели, ваша фантазия ли? Абсолютно. Идеите идват една след друга. Почвам едната, пробвам втори вариант, трети, четвърти и така. Си запълних щендера. Надявам се всичко да продам. Пожелаваме ви това. Поздрав към зрителите. Живи и здрави бъдете. Не забравяйте да се усмихвате. И така. Здравейте, казвам се Галя Боюклиева и съм от Велико Търно. Ваша изработка ли е всичкото? Абсолютно всичко е моя изработка. А колко време преди Баба Марта започвате да работите? Месец преди това. И в момента също продължавам да работя. Самите идеи ваши ли са? Всички идеи са мои. А какви материали използвате за реализирането им? По принцип старая се да използвам естествени материали. Като изключение правят някои неща, които да украсим, като пафти, пендари, но по принцип с естествени материали работя. Има ли интерес към щанда? Да, радвам се, интерес има към щанда, за което наистина много благодаря на търновци и гости на града. Към кои мартеници най-вече се насочва интереса? По-евтините, по-скъпите? Значи интересът се насочва към атрактивните и различните мартеници и който иска да бъде различен, винаги е готов да даде и по-висока цена. Какво е посланието, което искате да отправите чрез тези мартеници към хората? Моето послание е ценете българското, както като традиции, така и като изработка. Ценете българския творец. Thank you.
Първата седмица от март е изпълнена с много празници. Тази година в началото на март е и празника местни заговезни. Той е подвижен православен църковен празник, който се празнува винаги в неделя, 8 седмици преди Великден. През 2021 година се пада на 7 март. Името на празника идва от това, че се заговява с местния стия. В седмицата след местни заговезни се яде много извара, масло и яйца. Това е и последната седмица, в която младите могат да се събират на хорището, да пеят и играят хора. До Великден следват хранителни и духовни пости. И така, сега следва една рецепта, която от старо време в град Бяла Русенско приготвят специално за заговяването на местни заговезни. Уважаеми зрители, екипът ни се намира в град Бяла Русенско и предстои да видите как тук приготвят едно традиционно ядене. Наричат го пиле с сини сливи и ориз. Ще го приготви госпожа Андреева, която вече виждате до мен. Здравейте! Здравейте! Нека да кажете повече за това ястие, от кого го знаете, по кое време на годината го приготвяте, дали е празнично, дали е ежедневно. Това ястие го знаем и от нашите родители. Майките ни са го приготвяли най-вече за заговезни, когато са посрещали кумците си. А по друго време може ли да се готви? Може да се сготви, да. Възможно е по всяко време, но това е по традиция. Тогава да го готвят с пили и сини сливи и ориз. Това са основните продукти, да. Като подправки, какво ще ползвате? Само чер пепер, сол и олио. Така. Виждам те, уважаеми зрители, пилето вече ври. Според мен е почти готово. Да, почти готово е. Как го подготвихте? Родителите са го приготвили с младо пиленце. Но сега така е, че няма такива млади пиленца и сме взимали бутчета. Разфасовахме ги и ги сложихме да врят. С какъв бульон са? Ами това е водичка. 1 литър водичка съм сложила и 1 лъжичка сол ще сложа към него. Виждам, че и лук има. И 1 главичка средно, нормално. Сме сложили нормална главичка лук. Да ври вътре с бульончето, водичката. И след като ври месцето, го изваждаме, обезкостяваме го, на порции си го нарязваме и слагаме да ври с ориза. Пак. Връщате го да. В бульона. Да, връщаме го в бульончето. Към него поставяме 1 чашка ориз и бульончето да стане по-вкусничко. А сините сливи най-накрая? Сините сливи, почти като стане готово, ги слагаме и лекичко, 10-15 минутки поври и го махаме от огън и е готова манджата. Добре, нека да започнем сега с подготовката на месото. То трябва да се извади от бульона и да се обезкости, както разбрах. Да, точно така ще направя. Ще ги извадим и ще ги обезкостим. Много е вкусна тази манджичка и се е правили за заговезни. Са си посрещали гости. Пунктите. Да, на заговезни се ходи на гости. На кръстника, на гости. И след това може да се приготвя тази манджа, но по традиция тогава. Трябва да го обезкостим, но за момента пари и полека-полека ще си го разфасоваме. Защо се разфасова, не се поднася така на порции, както е? Еми така са го правили моите родители. По-лесно за консумацията после. По-лесничко и по... да няма кокълче. По-красиво. Както сами виждате, уважаеми зрители, пилешкото месо вече е обезкостено и можем да го върнем в бульона.
слагаме месето. Още мъничко олио ще добавим, за да стане по-мазничка и по-вкусна, защото самия ориз носи по-мазничко да е. А и пелешкото месо е по-постно месо, да, да. Така че може да се добави още мазнина. Тук имаме една чаша ориз. Една чашка ориз. Това е чашата вероятно, с която се готвите, да, обикновено. Да. И тя е 250 грама. И ориза си го измервам. Слагаме го към месето с бульона да си ври. Вероятно ще трябва да се наблюдава ястието, докато ври. Постоянно да си го разбъркваме, ориза да гледаме дали е врял. А количеството на водата? Ами ще наблюдаваме, но трябва за това количество ориз съм си добавила 4 чашки или 1 литър вода. И мисля, че е нормално. Но ако нещо виждаме, че не е достига и не е вряла още ориза, ще добавим малко водичка. Добре, сега това, което следва, е просто да изчакаме, за да се наготви и ориза. Уважаеми зрители, на финала сме на рецептата пиле с сини сливи и ориз. Остава да бъдат добавени само сините сливи, защото ориза вече е готов. Почти е готов ориза. Добавяме сините сливи, домашно изсушени, не с костилки, цепили сме си ги вкъщи за по-лесно съхнани и ще ги използвате сега. Да. Слагаме ги. Наши сливите са около една шепа сини сливи. Разбъркваме го хубаво и за някъде 5 минутки манджата ще е готова. Черният пипер, кога се добавя? Черният пипер може да го сложим и сега. Той е просто поправка за овкусяване на манджата. И е пожелание, вероятно. Пожелание, да. И за по-добър вкус. Нека да уточним още веднъж, че това ястие е характерно тук за вашата кухня и се приготвя на местни заговезни, да, когато за последно се яде, да, месо преди сирни заговезни, когато пък започват, да, постите. Постите, нали, тогава почваме да сирни заговезни, да постим и се прави, спазваме от този обичай. Сваряваме яйца, сирени, бяла халва, имам внучета и сега го правим това нещо. Събираме се всички семействата. И другото ми внуче, той е в Испания и не може да присъства, но тия двечките, дето са тук при мен, те са на 8 годинки вече, всяка година го правим това. Както са ни правили на нас, така правим и на тя. Специална трапеза? Да, специална трапеза, пак с пиленци, на само сирни, да, само с яйца, сиренци и бяла халва. А изпълнявате ли обичая хамкане? Хамкане, да. Вързвам и на тях, на децата, поставям черния пипер. На децата им вързвам на точилка с червен конец. Вързвам и в единия край яйцето и сиренето. И подавам на едното, подавам на другото. Много е весело. Целите се изцапват по бузите и всяко едно от тях, двечките, нали, искат да лапнат. И това може би е много интересно за тях. Ето как се предават традициите. Сега ще ви помоля да направите тук една порция, за да видят нашите зрители как изглежда ястието. Ястие, да. Да го смъкна от огъня. Гъсто е. Гъстичко е, нормално. Ориза си е врял. И са се овкусили и с сливките. Дали са подходящи зелените подправки към това ястие? Нашите родители не са слагали. Не знам сега дали е подходящо мюрдия такива работи да сложим. Слагали са само черпепер. Но
Ако искаме, можем да си добавим като поправка, нали? Наистина, безкостеното месо се вписва така по-добре и става по-богато ястието. Да, като е така безкостено, по-добре. Така. Ето как изглежда завършена рецептата. Пиле с ориз и сини сливи. Много ви благодаря за това, което показахте. Бъдете жива и здрава и продължавайте да предавате традициите. А вие, уважаеми зрители, внимавайте, имайте готовност да си запишете продуктите за тази рецепта. Пиле с сини сливи и ориз по тур. Необходими продукти. Пилешки бучета 2 броя. Ориз 250 грама. Лук 1 глава. Сол 1 супена лъжица, олио 50 мл, вода 1 литър, черен пипер 1 кафяна лъжица, сушени сини сливи 100 грама. Почна люто да кълне, ветреле, ненавейнико, отде се намери да вееш, да вееш, да ма събудиш. Станало и 9 години, откак е мама умряла. Не съм си мама виждала, таман си бях сладко заспала, таман си съня сънувах, моята мила майчица, сладки ми думи думаше. Дафинке, чедо дафинке, научили са дафинке на крива права кубилца и на тежките ватали, на тежките ватали и на дълбоките нощови. Дафинке, ни мужа да
24-ти Старопланински събор Балканфолк, 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк. Историческата и духовна столица на България, Велико Търново, изява ще имат хиляди певци, танцьори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно изкуство. Едновременно с събора и шампионата ще се състои и петото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да продължим традицията, родена от опита на предците и в името на младостта. Единни в стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство, заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. Девети Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. 3-7 юни 2021 година. Хисария, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организатори Еврофолк Академи, община Хисария и Народно читалище Иван Вазов 1904. Под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 17-то издание на фестивала ще се проведе от 23 до 28 юни 2021 година в българските черноморски градове Царево и Китен. Заповядайте! Подарете си няколко дни край Черноморския бряг в творческа атмосфера и сред стотици инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Заявете участие и добре дошли! Фолклорът за едно по-добро утре. Под това мото ще се проведе 11-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на авторитетния световен форум от 20 до 29 август 2021 година в едни от най-живописните български черноморски селища. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! Несебър, Слънчев бряг, Поморие и Свети Влас ви очакват! Уважаеми телевизионни приятели, вече сме в рубриката Етнонаходка, което означава, че предстои да се докоснем до автентичния фолклор. Този път наши участници в рубриката са представителите на женска танцова формация Светлина и детски танцов състав Изворче към Народно читалище Светлина 1928, село Манастирище, община Хайредин, област Враца. Художествен ръководител е Цветомира Ненкова. И така. Следва да видим китка от местни хора, затова не отмествайте погледите си от екрана и в следващите минути. We'll be right back.
вече сте балкански шампиони по фолклор за 2017 година. Нека вие да кажете с какъв репертуар се включихте в конкурсната програма. Танца ни се казва приемственост, защото в формацията танцува две поколения. Майка с син и майка с двамата сина. И заради това сме кръстили приемственост. Танците са ни автентични от нашия регион, врачански. Това са бануца, шумадия, изручана, която се играе по два начина. Едната ни изручана е българската, а другата изручана е ромската, която в манастирище интеграцията е страхотна и нямаме. Тя е много трудна и всички останали танци са от региона. И заради това цялата композиция сме кръстили приемственост между поколенията. Виждам, че носиите са ви автентични. Абсолютно автентични, характерни за нашия регион. Мога ли така да стъпа настрани? Значи ето вижте, това е браченик, другият това е вълненик. Престилките са автентични, ризите са над 100 години. Вижте, даже са започнали с ватени ръкави от свила, характерно за нашия район. Плетените чорапи са малко по-нови. И това е.
приближава края на днешната ни среща. Преди да се разделим, бих искала да ви пожелая хубава седмица. Чувствайте се поканени да бъдете наши зрители следващата седмица, когато в фолклорна трапеза ще излъчим серия от ястия за сирни заговезни. За днес, довиждане, приятели!